Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Както разбрахте от новините на телевизията, и в Австрия ще управляват националисти. Казвам и в Австрия, защото в България вече е факт. Разбира се, има някаква нотка на тревожност в останалите медии, някакъв страх с... Примерно студиото е заместник-председател на партия Атака, Десислав Чуколов. Добър вечер. Добър вечер, господин Чуколов. И вие сигурно и вие сте забелязал, някакъв страх ги тресе, нещо страшно се случва. Крайната десница се влиза в властта. Нищо страшно няма да се случи. Напротив, за народите и на България, и на Австрия, нищо страшно. Хубави неща ще се случат. Страхът е в душите на тези, които се надяваха, че след толкова години либерализъм, неолиберализъм, разлагане на нациите. Представете ли си, толкова усилия и пари са хвърлени за тези мега европейски проекти, обаче минават години, мачкат партии, Атак, партията на свободата, разцепление и така нататък. Обаче тия пусти националисти оцеляват техните идеи, техните партии и, о Боже, опази, те влизат и във властта. Тоест трябва да свикват вече. Разбира се, че трябва да свикват. Това е само началото. Казахте, споменахте Атака и партията на свободата. Те наистина имат някои общи неща и от гледна точка на историята и нещата, които са претърпяли. Искам да пусна първо една статия от 27 юли 2005 година. Атака вече в контакти с австрийските и френските националисти. Тоест малко след като вече се появявате на политическата сцена, вие започвате контакт с тях. Да видим още една от 2008 година. Атака и партията на свободата против членството на Турция в Европейския съюз. Тоест и общи инициативи. Какво може да кажете за това? Конкретно с партията на свободата, да, още през 2005 година имаме установени отношения с тях. Края на 2005 година, мисля, че ноември месец, началото, и делегация на Атака тогава присъства на мероприятие в Виена, на мероприятие на партията на свободата, където вече лични взаимоотношения бяха изградени. Да, голяма част от нашите програми, естествено, те си имат специфика. Ние сме в България, те са в Австрия. Но голяма част от нашите програми се препокриват просто, защото когато се заявиш, когато работиш като национален работник, както казваха нашите революционери, няма как, когато милееш за народа ти, да не се покриват нещата. Дали ще е в България, в Австрия или в друга държава. Отношението на партиите ни по членството на Турция в Европейския съюз, по имиграция, по запазване на националния суверенитет на всяка държава, дори и член на Европейския съюз да е, но националния суверенитет е едно, идентичността на една нация е едно, а не обезкървяване, замиване на нацията, на етноса, инфилтрирането на други етноси, които водят до това, което казах преди малко. Това са неща, които притесняват всеки здраво мислещ патриот, която и държава да е. Естествено, че се препокриват тези наши и програми, ако щете, разговорите, които сме водили многократно с представители и на партията на свободата, и на Фронт Национал, на белгийските патриоти и националисти, на други сродни формации. Просто, както се казва, няма какво да се убеждаваме един друг. Сега ще покажа ваши срещи, снимки от ваши срещи. Преди това ви попитам, тъй като Атака е първата всъщност партия националистическа, която осъществила контакт с други такива в други страни. Това сега, когато и Атака участва в управление и партията на свободата участва в управлението на нас, това ще подобри ли отношенията? И... Отношенията имате предвид? Между двете държави. Разбира се, защо да не ги подобри? Естествено е, защото, пак казвам, това са хора сродни организации. За разлика от други български партии, които когато се учредят, първата им работа да станат членове, да кажем, на Алианса на либералите, на Европейска народна партия, на социалистите. Там си има и ни финансиране и ни такива неща. А националистите тук, още няма. На фондации. Тук не говорим за никакво финансиране, за никакви такива пошли неща. Тук говорим за препокриване на идеи, за... нали, австрийците, например, са ни казвали, като виждаме какво, къде се на границата с Турция, ние в Австрия ни е страх от членството на Турция в Европейския съюз. Какво остава вие, които сте там? Нали, има ги тези разговори, има този обмен на идеи, което в много отношения, когато, например, и в работата в Европарламент, в други такива структури, се постига една синергия, едни общи действия, които
няма как една партия да постигне това, което много по-голямо общество от семишленици може да постигне. Да видим една снимка от конференция и да ни разкажете повече за това събитие. Да, това е през 2008 година, в началото на годината, февраря месец, мисля, че беше в Австрия. Виждате господин Сидоров в ляво, в дясно е Ханс Кристиан Штрахе, който от днес е вице-канцлер на Австрия и министър на вътрешните работи, доколкото прочетох. По средата е Андреас Мьолцер, който към него момент е евродепутат в групата Идентичност, традиция, суверенитет в Европейския парламент, на която група и аз тогава бях член. Това е една конференция, която събрава в Виена представители на всички големи патриотични националистически партии в Европа. По-късно, може би, снимките или покрите ще тръгнат. Нека да ги пуснем даже тези снимки, да вървят. Ето, господин Люпен, в дясно е Бруно Голниш, който тогава беше председател на парламентарната група в Европейския парламент. До господин Сидеров е Ванеке, му беше фамилията. Това е представител на белгийските националисти. На тази конференция тогава се обсъждаше създаването на този Европейски алианс на патриотични и националистически партии. Ето, виждате, тук господин Сидоров изнася реч на двамата лидери, на господин Люпен и на Штрахе. Идеята е да се създаде такъв алианс, който наистина да координира и да направи общи действия в Европа като политическа сила на партиите, които искат да запазят своята идентичност, своята традиция, своя суверенитет и национален интерес. Сега може би ще ви е още по-лесно, след като до известна степен тези партии са легитимирани пред Европа. Вече не е това отричане. Допуснати се до властта. Не, то отричането винаги ще го има, защото винаги ще има сили, които искат Европа да стане Европейски Съединени щати. Хората от държава в държава да си минават, е така просто да не се замислят дори. Къде си роден? Бе, там някъде на Балканите. Ма България ли, ма Сърбия ли, ходи разбирай. Ти откъде си? Бе, аз съм там от Андалусия, например. Къде е това? Един Господ знае. Европа на регионите, като се каже, да се разпърчат, то са Европа на региони. И ти от кой регион си? От шести регион долу, малко вляво. Това е съвсем грубо, леко цинично се изразява. И затова ще го поставим на тема, защото един от хората, които сега ще поеме Министерство на инфраструктурата, Норберт Хофер, той даде интервю пред телевизия Алфа и малко по-късно за това. Преди това, ако искате да видим едно видео от извънредния сбор на партия Атака през 2013 година, където участие, в смисъл приветствие, отправи Волфганг Дюк, той също от партия на свободата в Австрия. От партия подобна на нашата, австрийската партия на свободата, тук днес има представител на тази партия, това е господин Волфганг Дюк, на когото ще дам думата за кратко приветствие към вас. Заповядайте. Добър ден, дами и господа. Благодаря за поканата. Радвам се да бъда тук днес. Имам честа да предам поздравите на нашия президент Ханс Кристиан Штрахе. Unfortunately, I have to continue in English now because my Bulgarian language is not good enough. И за съжаление, от тук нататък трябва да продължа вече на английски, тъй като български не ми е толкова добър. In behalf of the Austrian Freedom Party and especially of our party leader Ханс Кристиан Штрахе, от името на Европейската партия на свободата, господин Ханс Кристиан Штрахе, I want to thank you once more for the invitation to your Congress on your National Day. Искам да благодаря още веднъж за поканата на вашия конгрес по случай националния празник на Република България. Special greetings to your party leader Волен Сидеров. Специален поздрав за господин Волен Сидеров. Европейските институции се борят срещу нашите идеи и се опитват да затрудняват работата на нашите членове в Европейския парламент.
Therefore, we try to organize a better cooperation of all groups and parliamentarians, which do think that they first of all are representing the interests of their native countries. Ето за това ние се опитваме да организираме едно по-добро сътрудничество между всички групи и парламентаристи, които смятат, че на първо място представляват тяхните родни държави. Such a cooperation is very important, even if sometimes there could be minor differences. We will overcome them. Такова сътрудничество е от изключителна важност, дори и понякога да има малки незначителни различия между членовете на групите. This is one of the reasons why I'm here and I'm happy to be here. Това е една от причините да съм тук днес и съм много щастлив заради това. Finally, I wish you good luck for your work, for your country, which is undergoing a very difficult phase just now, and especially I wish you all the best for the coming elections. И най-накрая искам да ви пожелая успех във вашата работа. Особено в момента в България преживява много труден момент и най-вече много големи успехи на изборите. Благодарим. Благодаря. И така, ако искате да видим и господин Хофер, какво каза, защото това е на всички избори, партията на свободата приветства така, дава им рано смисъл, доколкото може да ви казвам успех на изборите, не инцидентен случай. Това е дружеско пожелание. Да. Сега едно интервю, което беше дадено за пръв път пред българска медия, с заместник председателя на към тогава на председателя на австрийския парламент и кандидат за президент на последните избори в Австрия от австрийската партия на свободата, господин Норберт Хофер, който сега ще вземе поста министър по въпросите на инфраструктурата. Вижте какво каза той, по какъв начин подкрепи българските патриоти за предсрочния вот в България. Вашето послание към патриотите в България? Пожелавам на българските патриоти всичко най-добро и успех. Важно е, че ние патриотите обичаме своята страна. И когато обичаме страната си, правим правилната политика. А когато правим правилната политика, автоматично идват и добрите изборни резултати. И сега към другата тема, която е свързана. Една мисъл на Махатма Ганди е, знаете, първо си пренебрегнат, после осмиван, сетне бит и накрая победител. Минаха ли тези партии през тези етапи? Сега, зрителите, най-вече ние самите си знаем през какво сме минали. Този период на отчерене, още от самото създаване на Атака, на лепенето на етикети, на портретирането пред българското общество на Сидеров, на цялата партия по един черен, неправилен, грозен начин. Естествено, че е проработил. Защото сега не сме ние първа политическа сила, а е друга. Идеите, които излагаме, идеите, които предлагаме на обществото да размишляваме по тях и да ги претворим в реалност, от думи в реалност, което винаги сме искали, не винаги се получава. Хората просто имат така спирачка. Казват, те е хубаво да имаме. Просто се лечи, че е сработил този модел, описването на крайност, затова казват и крайни националисти, крайни такива. Това го има и в Австрия. Да, в Австрия, но е по-различно при тях. При тях има огромната поддръжка от по-възрастните хора, от буржуазията, от тези, които там благороднически още има. Старата буржуазия подкрепя партията на свободата. Младите хора с мироглед, с отворените хора, както се казва, активната част на младежкото гражданско общество, те подкрепят партията на свободата. Защото виждат, че това е начинът. В Австрия нещата са стигнали до там, че и всъщност това и представлява социалистите, които и са управлявали през годините до сега. Социалистите от по-крайни квартали, по-необразовани хора може да са склонни да гласуват за тях. Дори тези мигранти, които навлизаха в Австрия години наред, защото вие може да се види с всяка година как се променя, тези мигранти, тогава социалистическото управление на общината в Виена, това са ми оказвали общински съветници от партията на свободата. Правят всичко възможно тези мигранти да бъдат веднага натурализирани, да може да гласуват. За да гласуват за партията на социалистите в Австрия. Виждате докъде са стигнали там. Там също има такива лумпени, които ходят, мятат, хвърлят, палят, късат. Но това са тия леви
социалистическата им младеж се държи като асенгеновци тук в България. Да, даже се очаква да протести, да организирате сега. Винаги има тази съпротива, както казах и в началото. Това е нещо да се разпърчат, да се обезличи Европа, да се направи това гърне, melting point, това гърне, където всичко се превари да стане едно цяло, една чорба, една каша да стане. Те милиардите, милиарди, трилиони са хвърлени в този проект и естествено такива партии като нашите се прави всичко възможно да бъдат очернени, потопени по всяка възможен начин. Знаете, и в България така колко разцепление имаше, колко партии се народиха, които след това залязаха на политическия небосклон. В Австрия също преди 10-12-13 години, 15 може би, също имаше разцепление там в партията на свободата. В Фронт Национал 86-та година, 87-8 също имало жестоки разцепления там. Те опити не спират, както се казва, но това показва първо устойчивостта на лидерите, устойчивостта на тези партии и най-вече устойчивостта на идеите, които изповядват. Това ни държи, както се казва, силни, това помага и това и хората виждат. И затова, в крайна сметка, колкото и усилия да са вложени, колкото и да е работила черната пропагандна машина, в един момент се вижда как, какво стана, обаче тук в България патриоти и националисти са в управлението, в Австрия патриоти и националисти са в управлението, преди броени месеци в Холандия за малко и те да влязат в управлението. Виждате във Франция, Фронт Национал, какви са и резултатите му помрачаващи. И те са на път за това. Аз и в началото и питах дали свикват, защото днес в Дневник прочетох една статия на възмущение. Мълчание в Европа. Защо се мълчи в Европа относно решението на Австрия? И крайно време, на крайно време е Дневник да почне да пише гневни статии, защото щом Европа мълчи, Дневник, те са такива смелчаци. Те как ще не трябва да мълчат според мен. Те трябва да се кажат приказката, както винаги са го правили, както винаги пък в Дневник няма една положителна статия за 12 години, няма една положителна статия за партия така. Тази обективна медия, нека по този начин да се стои, да се чуи защо мълчат, защото им затворихме устите, затова мълчат. А сега, какво следва? Дали следва примерни възход? Един ден тези партии да не са втора политическа сила или трета, ами първа. Сега следва работа. Особено, да, след като имате възможност и да реализирате поне част от нещата, които сте изисквали. Това е важно да се каже. Това е важно да се каже, че не сме първи политически сили. Нито в Австрия, нито в България. Ако в България бяхме първа политическа сила, изваждаме плана Сидеров, почваме първо, второ, трето. Не сме първа политическа сила. Защо? Всеки се зададе въпроса и да си отговори. Зрителите на Алфа са достатъчно интелигентни да направят това. Не сме първа политическа сила. Като сме първа политическа сила, вече тогава ръцете са ти развързани. А пък сега наистина трябва да се съобразяваш. Голямото колело, малкото колело. Нали знаете там принцип? Да, това е така. Но имате ли шанс да докажете, че сте разбира се, хора, че имаме които могат да управляват? Разбира се, че имаме шанс. И сега, както виждате, господин Сидеров не се подвизава по национални телевизии, сутрешни блокове, следобедни блокове, магазинни предавания, кулинарни и така нататък. Води си тук в телевизия Алфа участва. Сега по празниците, така зрителите ще имат възможност да чуят и да видят малко повече от негови участия, но сега не е време за приказки. Сега е време за работа. Това трябва да е ясно и се надявам да го докажем това пред българския народ. Добре. Благодаря ви, господин Чухов, за това участие. Сега, уважаеми зрители, в следващите минути ще пуснете, колеги, изказването на господин Хофер за пропагандната машина и за Европейския съюз. Списание Таймс се написа за мен, че съм най-опасният мъж в Европа. И разбира се, по време на предизборната кампания, когато се разхождах по улиците вече с охрана и така нататък, настроението беше предимно положително, но имаше и хора, които бяха понякога негативно настроени към мен.
Докато сега, след изборите, няма вече никакъв негативизъм. Независимо къде отивам, хората идват и искат да разговарят с мен за политика, за бъдещето на Австрия, за бъдещето на Европа. Страната не е разделена, не мисля, че е така, но хората в известен степен са разтревожени. Светът се променя, културният облик на Европа се променя. Все повече се появява убеждението, че трябва да направим нещо, че трябва да се защитим, че трябва да защитаваме това, което нашите родители, нашите прародители изградиха през последните столетия. Бъдещето на Европейския съюз е един субсидиален съюз за взаимно икономическо сътрудничество, един съюз за сигурността. Европейския съюз на различни скорости. Аз мисля, че на нас ни е необходима една скорост, която да осигури съществуването на справедливост в Европейския съюз, която да не позволява едни държави да забогатяват за сметка на други. В това интервю няма време да има време да ви пусне следващите интересни части от него. Може да го гледате цялото на сайта на телевизия Алфа, alfa.bg. Господин Хофер изказва мнение против влизането на Турция в Европейския съюз, за отпадане на санкциите срещу Русия и, както споменах, сега се очертава да е новия министър на въпросите на инфраструктурата в Австрия. При мен в студиото е Цветомир Ценов, журналист от телевизия Алфа, за да ни сподели за борбата на жителите на генерал Тошево срещу добива на шистов газ в региона. Добър вечер. Добър вечер. Успяха ли? Ами да, по данните на Общинската избирателна комисия успяха. Референдумът вече е задължителен за местните власти. Но тук трябва да отбележим, че това не беше борба само на жителите на генерал Тошево, тъй като на място се срещнахме и с доста хора от Добрич, големият град в Добруджа, който хора, които бяха отишли там, за да помагат с каквото могат, за да бъдат съпричастни с тази битка, защото отравянето на земята в генерал Тошево със сигурност повсеместно ще отрови земята и в другите населени места от цяла Добруджа. Кой стоеше зад фирмата, която желаеше да добива шистов газ? Ние извадихме, имахме материали, в които, когато отивахме на място, извадихме лицето, което стои зад фирмата. Това беше така известният бизнесмен, според много други олигарх, Сашо Дончев. Тоест, хората, той е човек с възможности, с вас, с медии. Абсолютно. Не се стреснаха и общо взето борбата хората срещу Дончев. Така ли? Да, така излиза, но наистина не се стреснаха и е хубаво, че в България има хора, които наистина милеят за всички тези неща, като земята, за бъдещето, защото все пак там трябва да остане нещо и за едните поколения. И това, което ми направи впечатление, че в началото може би да имаше така лек стрес сред хората, именно заради визитката на този човек, който искаше с негова фирма да добива газ в Добрич, в Добричко. Аз се питам, не е кой ден? Не е кой ден, имаше леко притеснение, но в никакъв случай не беше повсеместен страх. Напротив, хората бяха готови да излезат и да се борят до край за своята кауза, защото каква по-голяма кауза от това. И накрая успяха. А добре, все пак имаше и мораториум. Той е безсрочен. Колкото знам, не е отменен. И какво се случи? Това, което се случи, е, че докладът, който беше представен от фирмата инвеститор, мораториумът, който партия Атака прокара през Народното събрание през 2012 година, е за тотална забрана за така наречения фракинг, за добив на газ. От фирмата обаче документите така ги бяха извадили, че проучванията, които са правили и изобщо методът, по който ще бъде добиван природният газ в Добричко, ще бъде по конвенционалният метод. И по този начин се заобикаля закона и мораториума, който беше наложен. В същото време обаче, когато бяха обществените обсъждания и когато емисари на така наречената руска фирма Русгелком, защото видяхме, че няма нищо общо с Русия. Тя си е регистрирана на същия адрес, както и другата фирма на Сашо Дончев, тук в квартал Лозенец.
в столицата. Се оказва, че експерти напълно обориха техните заявления, че ще добиват газ по конвенционалния метод, защото в същото време в този доклад са заложени едни количества на газ, който трябва да бъде добит в период от 35 годишна концесия. И там експертите бяха категорични, че за да се добие такова количество газ за това време, за нуждите на самата фирма, не може да се добива по друг начин, освен по метода фракинг. И общо взето самия доклад по надзора на самия добив на газ не беше така обяснен подробно и хората се опасяваха, че няма да има контрол и все пак там ще се добива с фракинг. Аз попитах за мораториума, защото ето всички решиха, че когато беше прието това предложение на Атака, проблема е на категорично решение, изведнъж хоп, нов проблем. И да не се окаже в последствие, че референдума може да бъде заобиколен. Ами референдума е задължителен за местните власти в генерал Тошево. За Народното събрание по друг начин стоят нещата там. Както знаем, трябва или да се одобри, или да се отхвърли, но не мисля, че някой би постъпил по този начин, защото това, което наблюдавахме там е, че хората от различни партии, от различни цветове се бяха обединили за първ път. Аз виждам да няма политическо отделение, да няма отделение на сини, червени, отбори и така нататък. Работеха наистина заедно и задружно, особено в вчерашния ден. Ние така наблюдавахме процеса през цялото време и наистина, когато има кауза, се оказва, че хората могат да се обединят. Но в медиите малко се така темата се размиваше, защото се говореше за добив на шистов газ. Това, което в Добруджа искат да кажат хората, е, че те не искат да се добива нито шистов, нито природен газ. Тоест, категорично против всякакъв. Категорично против добива на всякакъв вид газ, защото всичко това крие една голяма опасност от екологична катастрофа. Знаем, че там е житницата на България. Има голям воден басейн, който снабдява много големи населени места в Североизточна България. И по този начин бъдещето не изглежда никак розово, ако допуснем, че има елемент на грешка. А такъв елемент на грешка винаги има. Добре, благодаря на Цветомир Ценов за това участие. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на Целик и ви желая приятна вечер.